Ремонтът на улица Чипровци започна през миналата година. Заради реконструкциите по нея се наложи затварянето на големи участъци, което от своя страна създаде известно неудобство за водачите. Поради аварии на водоснабдяване и канализация, ремонтът в участъка между детска градина Русалка и стадион Дунав наложи повторно разкопаване и извършване на нов ремонт. В участъка бяха изградени джобове за спирка на градския транспорт и места за паркиране на автомобили. В района на основно училище Олимпи Панов беше направено ново повдигнато кръстовище. Конкретно тук на улица Чипровци смятам, че е доста интересно решението да има повече паркоместа, защото въпреки, че на практика се намаля капацитета на платната, движението става доста по-леко, защото има място конкретно където да се паркира. Помня единствено преасфалтиране на улиците, не помня някакви, кой знае какви инфраструктурни проекти, като инфраструктурни промени. Както има една поговорка, трябва баба за хубост, заслужава си. Според мен е чудесно, особено кръглото, което го направиха там за към Чурдейка, е прекрасно, както и това кръгло е прекрасно, тук малко не ми хареса пътя към училище Олимп Панов, но пак е добре. Там е перфектно, там е хубаво се направи един ляв забой, да могат да завият колите, но не е домислено. Ако се домисли, ще бъде перфектно. То България малко по втория начин става, малко на трета караме. По принцип целият свят карат на пета, ни на трета, но щом се прави, значи е добре. Дано да издържат след зимата. Иначе много хубаво е замислено, дано. Замисъл е добре, но изпълнението не е качествено. Има чупени плочки, хлътнали, проточи са много дълго. Очакването беше да получим нещо качествено. Разбирате, обновява се квартала. Ето как е замислено там градинки и така нататък. Но самото изпълнение, като си тръгнат, не почистват, затрупано е с отпадъци и така нататък и много дълго време. Участъкът все още не е напълно завършен. Предстои озеленяване, изграждане на нови зони за отдих, както и ремонт и изграждане на детски и спортни площадки.